Да, беше елементарна. Нямаха counterplay. The fuck? Какво? Какво? Чат рестрикнали са ме за какъв чат? They got no CC actually, this master will be useful. Just wait for Jarvan combo, everything else is like super slow for you guys. You got enough time to queue again. You sure you want nudes, my guy? What? О, това ще го апилвам. Това ще го апилвам. Това е най-абсурдното нещо, което съм виждал през живота си. Заради това, че съм му... че той ми е казал send nudes и аз съм му пратил стрима и съм му казал you sure you want nudes, my guy? О, не. Това няма да го оставя така. Чакай. Това ще го апилна веднага. Това е най-ретардското нещо, което съм виждал. Стари игри, да, ама за тях вече бях чат рестрикнат. И това не съм го таковал. Макар че и тогава ми се струваше абсурдно това, че ме чат рестрикнаха за това, че казах на 25% win rate ада керите си, че 25% win rate ада кери. И за това, че казвах на човека, който се пише 185 см, 100 кг, че е дебел. Смисъл, holy f*** краят. Това направо не мога да повярвам колко ретардско нещо е. Направо не мога да повярвам какви ретарди са раят. Този сезон е пълна цензура, много е... Ама аз нищо не съм казал! Поне да имаше за какво да се хванат! И съпорта на Riot ще ти кажа, че няма какво да направят. Не. Въобще няма това да направят. Ето, за тези, може да ги прочетете, за тези чат логове ме чат баннаха. The next day. Банишора не само, че ми отговориха на тикета, ама ми махнаха чат бана и ми ресторнаха онора и ми се извиниха. Аз бях толкова на ти от вчера. След това чат бан.